образователен център Академията. Имаме ли представители на този образователен център? Ако имаме, ще поканя някой от тях да ни разкаже. Ако не, аз ще разкажа, но предпочитам да е някой от ръководителите в този образователен център. Ако е тук, за да дадем повече информация какво представлява образователен център Академията. Не виждам никой да се е засилил към мен, така че ще ви дам съвсем кратка информация. Това е модерен образователен център, който отваря врати в началото на юли. В него един от най-добрите преподаватели във Варна работят за деца и младежи, като използват иновативни подходи, което е много важно, т.е. свързани подходи с последните новини, информации в отделните области. Светлото, уютно и красиво пространство, между другото на Съборни 22 се намира този образователен център. Посреща деца, преподавателите са с изключителен професионален капацитет и опит, а предимно с критерия да обичат деца, да общуват с тях, да им помагат, да ги насочват. Колегите трябва да са взискателни, строги, справедливи, да представят материала по интересен начин и със сигурност да се адаптират към нивото на учениците, което да им позволи възможност да усвояват нещата по най-добрия начин. Това коментират от образователния център. Между другото, в Академията тече записване за школи по математика, по български, по химия, история, цивилизация, забележете, английски, немски и други езици. Академията работи с деца от 1 до 12 клас, експерти във всяка област, акцентират върху индивидуалния подход, като още веднъж ще кажа, използват нови методи за работа с своите деца. Първи стъпки в химията, профил на математика, 11-12 клас.